Хора, вече сме 30 абоната, даже и повече, сигурно. Ако се абонирате, ще станат 40. И ще направя giveaway. Не, лъжа. Ще направя... Утре трябва да ми дадете акаунтите си и да сте си купили паса, за да го отворя на видео. И така, защото ако имате Legendary Star Drop и сте го махснали, ще ви се падне герой. Да знаете, аз знам един хак, който работи. Тествал съм го, работи. Така че утре или сега ми давайте акаунтите, защото какво ще правите? Дайте акаунтите да ви отворя всичко. И това е шорта. Абонирайте се, за да има още един такъв анбоксинг. Защото ще бъдат два. И на 12 септември ще има. Защото ще си купа паса. И двата. За да си максне, да имам геройчета. Ами, абонирайте се, лайквайте, шервайте.